кога създадохте естетичен център Рейна? Създадохме центъра миналата година, пролетта на миналата година, точно след първия локдаун, като се съобразихме точно с това помещението да бъде голямо, да има така известното отстояние от 2 метра и общо взето да няма струпване на много хора на едно място. Какво се случва с естетичните процедури по време на пандемия? Честно казано, мислих, че няма да има особен интерес към тях, заради трудното положение, в което се намираме всички. Но в интерес на истината имаме голям интерес към антицелулитна процедура VelaShape 3, понеже, както се е случило на всички, малко се позаседяхме вкъщи, малко похапнахме повече, напълняхме, а тази процедура се бори точно с целулита и с намаляване на обиколката. Разкажете ни за маскнето и проблемите с кожата, които се наблюдават напоследък. Маскнето е една твърде така нашумяла и модерна дума, бих казала. Това е просто едно акне, което се получава от постоянното носене на маска, запушването на порите около брадичката и носа, от които остават така неприятни белези и последствия, но за радост ние може да се погрижим за тях. Какви процедури и услуги предлагате в Рейна и с какво ще изненадате клиентите си в следващите месеци? Постарали сме се да обхванем всички аспекти. Имаме маникюр, педикюр, фризьор. Имаме отслабващи процедури с последно поколение апарат, както споменах преди малко, VelaShape 3, лазерна епилация с апарат Prime Lace. Също така анти-ейдж процедури от последно поколение пак с платформа InMold, която е с два накрайника. Единият е за моментален лифтинг, другия е за събуждане на заспалия колаген, ако може така да го наречем, който се прави при по-зряли кожи. Хидрафейшъл също така, много нашумяла процедура, която точно ще ни помогне в случая с маскнето или просто най-обикновеното акне. Кралският ми ден в естетичен център Рейна продължава благодарение на Даниела Станчева, която сега ще ми разкаже за процедурата Хидрафейшъл, нали така? Да, точно така. Настанила съм се кралица, по принцип разкажи процедурата, трябва да... Да е в легнало да състояние, легна. Да. Това е магията на телевизията. Сега ще ни разкажеш как се случва процедурата така. Хидрафейшъл е апаратна процедура за почистване на лицето, хидратиране и умупъване на фини линии и бръчици и закриване на пигментни петна. Като се започва с лимфен дренаж, това е за раздвижване на лимфата и по този начин се изчистват токсините от организма чрез отделителната система. Така кожата изглежда по-здрава, по-сияйна и по-свежа. А колко етапа има процедурата Хидрафейшъл? Ами има 3 етапа. Като след лимфния дренаж се слага серум за размекване на мръсотията в кожата. След серума за размекване на мръсотията в кожата се преминава към екстракция и почистване. След почистването има вариант да се избере една или две ампулки за третиране на фини линии бръчици и пигментни петна, като се вкарват с LED светлина. Имаме червена или синя LED светлина. Синята е антибактериална, а червената е за възстановяване на колагеновите влакна. Процедурата ми звучи много интересно. Все едно е направо процедура от космоса. Колко често е хубаво човек да прави хидрафейшъл или зависи от самия клиент и неговата кожа? Зависи от замърсяването на лицето, начина на живот на човека. Ако е пушат, също така кожата по-бързо се замърсява. Хубаво е първоначално да се направи като курс от процедури. Това са биосеруми, работи се с биосеруми, като абсолютно няма никакво мануално почистване, само вакуум се използва и биосерумите. Болезнена ли е процедурата? Не, много е приятна, нищо не се усеща, има хора, които ми заспиват даже. Много добре и релаксиращо звучи. Добре, а след самата процедура трябва ли да се прилага по-специална грижа за кожата? Ами не, единственото нещо, което е кожата да се пази от слънцето заради киселините, които са използвани преди това. Добре. Подходяща ли е процедурата за цялата година или трябва да избягваме летните месеци? Може да се прави по всяко време на годината. Единственото условие е 3 дена след процедурата кожата да не се излага активно на слънце.
В последно време доста често засягаме темата за маскнето. Предполагам и ти си чула. Подходяща ли е хидрафешъл за такива акнетични проблеми? Да, много е подходяща. Дори и при мен се случи този проблем. Нещо и като алергия получих от маските. Много е подходяща и е хубаво да се прави по-често. Добре, да започваме тогава да видим резултатите.